просто искам да ви призова, останете си вкъщи. Здравейте и добре дошли в моя канал отново. Както вече сте разбрали, днес видеото няма да бъде на тема захранване на бебе, какво ви трябва за бебето или нещо свързано с кравеферми. Днес видеото ще бъде на бюти тема и по-точно днес ще споделя мнението ми и опита ми с поръчването в Instagram и Facebook странички. Още тук искам да ви задам един въпрос. Дали ще ви бъде интересно, ако направя подобно видео на това, в което да ви покажа моята колекция от дрехи от български дизайнери, като Джофра, Никол Колекшън, Клише и общо взето такива марки, които са доста разпространени и са произведени в България. Така че ако искате да направя такова видео, пишете ми отдолу в коментарите и ще направя. Искам да използвам YouTube пространството и като цяло аудиторията, която до момента имам. Искам да ви призова да си останете вкъщи и да пазите себе си, да пазите близките си, да пазите бабите, дядовците, да пазите децата си, родителите си, да пазите и съседите. Като цяло пазете се и мислете какви могат да бъдат последствията, защото те със сигурност няма да бъдат малки. Ние сме хората, които носим отговорност за целия свят и за събитията, които в момента се случват глобално. Това е, не искам да навлизам в излишни подробности, знам, че на всички ви е писнало да слушате от всякъде коронавирус, предпазни мерки, антибактериални кремчета и така нататък. Просто искам да ви призова, останете си вкъщи. И така, след като приключих с всичко, което искам да ви споделя, преминавам към първото нещо, което си поръчах съвсем скоро. Тези маратонки, които вече сте виждали в инстаграмът ми, тези, които ме следят. Аз ги пробвах, тъй като искам да ви кажа обективното си мнение за тях и дали са удобни, защото не мога да кажа, че не са красиви. Те наистина са много красиви и изглеждат перфектно. Мен ме грабнаха още първия път, когато ги видях. Обувките са изключително удобни, вътре са доста мекички. Преди да продължа за тях, искам да кажа, че обувките се обуват с обувалка, тъй като тук отгоре са тип чорап и ако сте с малко по-широк крак, просто няма как да ги обувате, но си отговарят изцяло на номерата. Тези обувки са ми идеални, нито са ми малки, нито са ми големи. Отговарят си на номерата изцяло. Те са поръчани от страничката Червило и следващите два продукта, които ще ви покажа, също са поръчани от страничката Червило. Ето я и пратката. Аз съм я отворила и всъщност съм изкарала само обувките от нея, тъй като исках наистина да ги обуя и да видя дали ще са ми удобни. И сега ще ви покажа и другите неща, които се поръчах от тяхната страничка. Този екип, който виждате, е едно от първите неща, които си поръчах при направата ми на поръчката. Първоначално бях видяла екипа в малко по-дебел плат, който най-вероятно е бил зимен, но аз исках да го поръчам сега. Но от Instagram страничката ми отговориха, че мога да изчакам няколко дни, тъй като им предстои да пуснат и за същите екипи, но в по-тънък плат, който ще бъде по-подходящ за пролетното и лятното време. Затова и аз така направих, изчаках. Показаха ми снимки и мен наистина много ме впечатли. Ако сте забелязали, аз наистина обичам да нося светли дрехи и повечето ми дрехи са светли. Та, за екипчето, първоначалното нещо, което си помислих е дали няма да бъде от такава гадна прозираща материя и дали като се облеча няма да ми описва абсолютно всичко и да ми лечи бельото отдолу, но както вие сами виждате, аз снимам отпред на така доста добра светлина. Самият екип не прозира, т.е. това не ме разочарова, приятно ме изненада. Екипчето отговаря на размер SM, т.е. той е универсален размер, стандартен. Аз по принцип съм точно този размер между S и M, някои дрехи са ми M, други са S, но самият модел е малко по-оголемен. Този комплект ми харесва. Единственото нещо, което на мен не ми харесва в него е тази черна връзка. Тя не се забелязва чак толкова много, но аз съм Зодия Дева и забелязвам тези малките детайли. И така преминавам към следващото нещо, което си поръчах от Червил. Но в самото начало забравих да ви спомена как идват опаковани пратките. Идват опаковани в ето такава турбичка, на която е изобразена и името на самата страничка Червило. Между другото, те отскоро имат и онлайн сайт, който не винаги има абсолютно всичко, което е налично, така че може да проверите страничката им задължително, ако искате да си поръчате нещо от тях и да ги питате дали е налично. Също така, тук пропуснах да ви кажа, че те имат и физически магазин,
магазин, който е в София, студентски град. Ако греша, координатите така или иначе ще им бъдат оставени отдолу в описанието. Това не е реклама, видеото ми не е спонсорирано, така че мнението ми е искрено. Ако нещо не ми харесва, със сигурност би го споделила с вас. Така че сега искам да ви покажа какво има в ето тази торбичка. Поръчах си ето тази чанта. Между другото, тя беше на намаление. Чантата беше намалена, ако не се лъжа, от 40 на 25 лева. Много ми харесва. Тази чанта тип паласка съм си я поръчала да си я носа с маратонките и с екипчето. Връзва се много хубаво и на мен много ми харесва. Чантата не съм я носила все още и не мога да ви кажа дали ми е удобна или не, но на пръв поглед мястото, което има вътре в нея, е доста малко. Тоест, ако излизам с малката, със сигурност няма да ми бъде удобна, но ако излизам без нея, ще ми бъде удобна, тъй като аз не нося много неща, нося и малки портмонета, ще има място за портмонето ми, ще има място за телефона и евентуално за някакво червило. Това е за нещата от червило. Не мога да кажа лоша дума за тях, аз съм доволна, харесват ми нещата, които си купих от тях последния път и които ви показах на вас. Със сигурност бих повторила и със сигурност ще си остана с добро мнение за тях, за разлика от някои неща, които ще ви покажа след малко и някои неща, които ме разочароваха през изминалите няколко месеца, когато съм си ги поръчвала от различни странички. Така че ако ви е интересно, продължавайте да гледате това видео. Така, следващото нещо, което искам да ви покажа, е едно от любимите ми якета, които си бях купила тази зима. То е доста разпространено и е доста актуално в тези инстаграм странички. Това яке на Fendi, което не мога да ви го покажа цялото, но така или иначе вие го виждате вече от тази страна. Това яке на мен ми е любимо, аз много си го харесвам и си го носех с много голямо удоволствие. Цялата история по неговото поръчване е доста дълга и бих казала, че съм малко разочарована от страничката, от която го поръчах. Това яке го поръчах на цена от 320 лева. Да, сигурно ще си кажете, Николета, уде ли се да дадеш толкова много пари за това яке, при положение, че със сигурност сте го виждали и вие, и аз след това го видях в много други странички на много по-ниска цена. Говорим от сорта на 80-90 лева. И след като го видях това, не ми стана много приятно. Якето го поръчах, мисля, че октомври месец, да, доста отдавна го поръчах. Тогава все още бяха пуснали пост, че това яке ще бъде налично при тях, а аз тогава не го бях виждала абсолютно никъде другаде и бях им писала каква цена е, какви размери ще има от якето. Те ми казаха, че имат абсолютно всички размери от S до L. Казаха ми, че цената му ще бъде 320 лева. Ако искам да си направя предварителна поръчка, мога да им пратя капаро. Ако евентуално якето не ми хареса, как ми стои, когато го получа, те няма как да ми възстановят капарото, като капарото беше 90 лева. Като тук, когато ми обясниха тези условия, ми казаха, че ако нещо не ми хареса по якето, мога да си харесам нещо друго от тяхната страница на същата стойност на капарото, като това въобще не ми се стори логично, защо да си поръчвам нещо на същата стойност, като просто могат да ми върнат парите. В смисъл, някакси не ми се стори логично. Нещата се случиха по този начин, че след около една седмица ми писаха от съответната страничка и ми казаха, че якетата вече са налични във всички размери и мога да си го поръчам. Аз естествено се зарадвах от този факт и поръчах якето с опция тест и преглед, като в случая вече можех да го пробвам и да преценя дали си заслужава да дам толкова много пари за това яке. Само пропуснах да кажа, че аз поръчах якето в размер S. И когато отидох в офис на Speedy, отивам в офис на Speedy, влизам, взимам си пратката и искам да я пробвам. След като пробвах якето, осъзнах, че това не е размер S, а това е някакъв универсален размер и се опитват да ме излъжат, че това е размер S. Но аз толкова много исках да имам това яке, защото, както ви казах, не го бях виждала досега в други инстаграм странички и тайно се надявах, когато дойде зимата, да не плъзне навсякъде, но всъщност то се случи абсолютно обратното. Та,
платих си якито и отидох на шивача, стесниха ми го и така вече стана размерът, който всъщност трябваше да бъде. Това беше историята по цялата поръчка на якито и това бяха нещата, през които преминах, за да мога да го имам. Аз споделям го това нещо с вас, за да имате напредвид какви може би са условията на повечето такива Instagram странички, които работят с предварителна поръчка. И така, аз със сигурност повече не бих поръчала от тази страничка и до тук приключвам с страничката Boutique Sense в Instagram. Следващото нещо, което искам да ви покажа е ето тази рокля, която е реплика на марката Versace. Тя е доста шарена, не знам само какъв цвят няма, тя е в доста цветове. Роклята е шушлякова и всъщност аз съм я виждала как се съчетава и с зимни дрехи, т.е. виждала съм я как се съчетава и с клин. Тази рокля, яке, туника, не знам как точно да го нареча, съм си я купила от ето тази страничка в Instagram и оттам съм поръчвала един единствен път и това беше когато си поръчах ето това нещичко. Аз го носих доста време, носих го почти до края на септември месец. Единственото нещо, което не ми харесва в този продукт е ето този надпис отпред. Този надпис отпред е доста... Абе, личи си, че е доста фалшив, но пък за сметка на това е доста удобна. Аз не съм комплексирана до такава степен, че да не нося реплики и да си купувам само оригинални неща. Напротив, купувам си това, което ми харесва. Сега, така както ме гледате на контена и гримирана, отивам да сменя памперса на Йоана, защото баща ми звънна, че било котка фяво. Та, сега ме виждате с ето тази блузка, която е реплика на марката Prada. Miu, мисля, че така се произнася. Тази блуза е изработена от плетиво и на мен ми харесва. Аз не съм я носила много пъти, защото трудно и намирам приложение с какво се съчетава. Точно нея бях я поръчала в комплект с един панталон в синьо, такъв рипсов панталон. Мисля, че така се казва, ако не се лъжа, но за съжаление просто дори нямам и снимка с него, защото никога не съм го обличала. Това беше най-голямото ми разочарование, защото поръчах панталона на цената, на която беше обявен, без намаление, беше 70 лева, още го помня, но в същото време, когато дойде това, аз не отидох аз да си взимам пратката, а я взе мъжа ми. Когато я видях вкъщи, много ме разочарова, защото блузката наистина е много хубава, самата и материя е хубава, изработена е доста добре, изглежда качествена, удобна е, пасва си размера, но панталона беше пълно разочарование. Ако успея да намеря и снимка от самата страничка на панталона, ще ви го оставя тук, за да може да видите и никога да не си поръчвате такъв панталон, защото е ужасен. Така приключвам с тези неща. Друго нещо, което съм си поръчвала от тяхната страничка, са ето тези дънки на Александър Ланг. Доста така актуална реплика. Аз съм пълна с всички актуални реплики, които може да съществуват по всички Instagram и Facebook странички. Та, тези дънки пак си ги поръчвах преди зимата и все още не съм ги обличала никога. Исках наистина много да ги имам, търси ги къде ли не и успях да ги намеря в тази страничка. Бяха на намаление, но наистина не се сещам каква беше и цената на намаление. Знам, че по принцип вървяха някъде около 100 лева. Единственото нещо, което изключително много ме разочарова е ето тук от двете страни имаше едни коланчета. Тези коланчета при първото изпиране се разнищиха и просто нямаше какво да направя, защото се разнищиха до дъно. Да не ви казвам и как се бяха увили всички конци около дънките и всички дрехи в пералнята. Наложи ми се да ги отрежа и това е нещото, което ме разочарова наистина много. И до тук приключвам с нещата, които имам от страничката във Facebook по-модерни. Следващите две неща, които ще ви покажа, съм си ги купувала специално за дънките, които преди малко ви показах. Това е едната блузка, която също е на тази марка
Ланка. Те бяха доста актуални през зимата. Аз много исках да си купя тази блуза в черно или в бяло, за да може да се съчетава добре с дънките, но изрових абсолютно всички страници за реплики, които знам в Facebook и в Instagram. Не можах да успея да намеря в такъв цвят и съвсем случайно ето тази блузка я намерих в един магазин в Нова Загора. Споменавам ви за тези дрехи, защото и вие може да си ги поръчате и да разгледате онлайн страниците им в Instagram и в Facebook. Страничката се казва Lady Fashion и ще ви я оставя отдолу в описанието. Така че, ако искате да видите те какви неща предлагат, може да разгледате. Физическият магазин е в Нова Загора и съм изключително доволна от нея. Не беше изкуствено надута цената, беше евтина, направена е от хубава материя, разтеглива, не изтърчат конци, не и падат щампите или това не знам как точно се нарича. Като цяло, доста добро качество. Със сигурност ще си я нося. Доволна съм от тази блузка. И другото нещо, което си поръчах, за да мога да си го съчетавам с дънките, но след като съм пробвала как изглежда, не ми харесва, е отново на тази марка и отново нещо доста актуално. Ето този колан на Александър Ланг. Този колан не съм го носила абсолютно никога и честно казано не знам дали въобще ще го нося. Това е с дрехите от тази страничка. Казвам страничка, макар че аз съм си ги купила от физическия магазин. Имат страничка и както ви казах, ще я намерите долу в описанието. И така, това бяха нещата, които аз исках да ви покажа в това видео и това бяха нещата, които аз съм си поръчвала от такива популярни и не чак толкова Instagram и Facebook странички. Това е моят опит. По принцип аз избягвам да си поръчвам от такива странички дрехи, защото не винаги съвпадат снимките с реалността. Някои от тях са разочарование, някои от тях наистина са качествени. Ако на вас нещо ви е харесало и искате да го имате, може да проверите дали все още нещата са налични. Отдолу в описанието са оставени всички координати на всички странички, от които ви показах дрехите. Тук искам да ви кажа, че със сигурност нещата, които видяхте от страничката на Червило, ги има налични, защото съм ги поръчвала съвсем скоро и аз ги следвам в Instagram и виждам, че все още публикувам снимки на тези артикули. Така че, ако нещо от тях ви хареса, може да влезете в страничката им и да си го поръчате. Както ви казах в самото начало на видеото, ако искате да направя такъв тип видео, което да бъде с дрехи, които са ми поръчани изцяло и само от български дизайнери, може да ми напишете отдолу в коментарите дали да направя такова видео. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било полезно. Радвам се, че мога да споделя моя опит с вас в YouTube. Ами това е, което мога да ви споделя в днешното видео. Пожелавам ви един приятен ден или вечер, в зависимост от това кога гледате видеото. И си останете вкъщи.